Привет! Сега ще ви покажа малко ефект. Гледайте сега. Така. Оп, оп, оп. Хоп. Така. Опала. Така, удобно. Майка! Така. Ой, Бог. Опа. Който пътик. Да бе, направо. Опитах се. Ама нещо не става. Така, сега продължаваме с малко вицове. Така, чакайте да измисля. Значи един му сънувал, че е горе в рая, говори Господ. Това виц е малко прости. И питал Господ, тук има ли кръчми, мацки и някакви развлекателни неща. Обаче Господ му каза, аз ще прата ангелче да те разведе. И той е развел ангелчето, нали, развела тоя Юлиан. и казал, и нали, тръгнали. И минали през една кръчма. На мъжа му се приискало да, понеже видял мацка, му се приискало да сещат се. И нали направил го втори път, минали още през една кръчма. Мъжа пак видяла много по-яка маска и нали, втори път. Минали през третата кръчма, видяли още по-яка маска и нали, мъжа нали. Обаче, после като се тръгнали, на мъжа му се доходило до туалетна. Отишъл, нали? И напреди това питал ангела с класи избърш. И ангела му отвърнал, там, по-надясно, има една много мека хартишка. И той отишъл, изпоходил се с голямата нужда и когато свършил, нали, избърсал се, да. И жена му в този момент го събудила. И казала, сега, слушай ме много внимателно. Прощавам ти, че правихме 3 пъти секс. Прощавам ти, че се изсра в леглото. Но не мога да ти простя, че скуба косми от една работа и си бърса задника. Беше ли смешно? На мен да. Аре сега още малко ефекти за последно, да видим дали ще стане нещо. Така. Така. Това ми е котката. Къде се котко? Хайде, маш. Така. Ей, майка! Задържах се една секунда, бате. Не, майка. Не, чакай, ще не мога. Да. Това беше от мен, приятели. Довиждане и до нови срещи.